ами ако определя целия ни живот и нас самите? Ами ако не си задавахме този въпрос? Ако за всичко, което правихме, бяхме винаги 100% сигурни? Нямаше ли да бъде по-лесно без дългите самоанализи, безсмисленото връщане назад в някакви фантазии? Какво можеше да бъде различно? Не съм психолог все още. Но ми се струва, че имаме нужда от това колебание, за да пишем, да правим музика и да мечтаем. В блога си вече имам над 370 публикации, осъзнавам, че всичките са на тази тема. Да се влюбиш, да си тръгнеш, да разлюбиш, да се върнеш, как разбираш, как избираш. Единственото важно нещо, което не трябва да се забравя, е, че когато стоиш на едно място и не взимаш решение, пак правиш избор да стоиш на едно място. Ами ако е за смелите, защото вдъхновява за действие, вдъхновява да скочиш от въжето, по което ходиш, и да полетиш към неизвестното. Да откраднеш целувка, да отпрашиш в неизвестна посока с колата си, докато спреш да виждаш светлинята на града. Да кажеш това, което наистина мислиш, да чувстваш това, което наистина чувстваш. Защото ако не опиташ, никога няма да знаеш какви приключения изпускаш. Тази вечер ще прочетем някои от писмата, които получих на имейл адреса kutiyazapriказки@bbg, както и тези тук в Радио Кафе. Сигурно сте забелязали червената пощенска кутия до вратата, тя е точно тази цел. Благодаря на всички приятели, които се навиха и ми се вързаха на къл да дойдат да четат. Ще започна с по-добрата половина от мен. Това е Моника, с която сме постоянно заедно и мисля, че се познаваме най-добре. Има моменти, които се превръщат в такива спомени, които никой няма силата да заличи. Дори властелинът време. Първата негова целувка, срамежлива, почти открадната и така желана. Целували се те, целувала си, но точно тази целувка преобърна живота ти. Първото обичам те, негласно, очите са изрекли думи толкова искрени и толкова скъпи. Едно изречение изпълва цялото ти същество. Моят пристан. 30-ти рожден ден. Без излишен шум, само с него, ресторантът, разговорът, онази роза, която ти подари без повод, купи от пазарчето до катедралата във Варна. Запази ги, както и всички карамфили, които ти купуваше на път за вкъщи. Пътуванията ви, вашето CD. Обичаше докато шофира да взима ръката ти и да я целува, после нежно отпускаше на крака си. Километрите, които пропътувахте, за да подкрепите любимият му футболен отбор. Първата безсънна нощ, когато се разболя. Беше притихнала в страха си и изпита болка, че любимото ти същество страда. Дребните или големите спорове, които успяхте да потушите с топла прегръдка. Нощите, които имат вкус на мляко с какао. Компютърната игра, която ви отнесе ние, докато не я превъртите. Бяхте отбор винаги и във всичко. Пътища, сгради, предмети, мелодии, думи, всичко носи отпечатък на вашата история. Всички спомени са в теб. Наредени като пъзъл от хиляди части. Картината е жива и съвършена като живота. Понякога те наранява дълбоко, а друг път неочаквано те сблъсква с тази любов. Всепрощаваща, всеотдайна, вдъхновяваща и последна. Някои моменти се превръщат в спомени, които никога няма да избледнеят. И няма ами ако.